По данни на административната статистика на Агенцията по заетостта, в отчетния период Бюрото по труда Стара Загора са регистрирани 11683 безработни и равнище на безработицата е 7,9 на 100, което с 1,3% пункт на по-ниско стойността на показателите на страната, което ще каже, че сме на 6-то място в областите в страната. С най-ниско равнище на безработицата продължава да е община Казанлък 4,6 и с най-високо община Николаево 67,1%.